Къде Здравейте отново YouTube. Извинявайте, че прекъснах, обаче банда и кама може да снима само 10 минути, защото не е истинско, защото е свободната версия. Това е тъпо. Така че снимам на части. Понякога ще имам 3 или 4 части, а може и 5, когато в малко по-специалните дни. Ако имам повече сабскрайбове и празнувам за това. Рождение ни и така нататък. Така, аз тръгнах да търся. И какво се прави? Когато чуеш една бибитка, не трябва да спреш. Какво? Нали значи, ако чуеш една бибитка, не трябва да спреш камерата. Защо? Така нали ни каза ония човек. Какво бибитка, не? Абе, нали има някакво бибитка, не бе. Бибитка, не. Когато мина 10 минути, се чуе някакво бибитка. Ешко. Тук минат ли 10 минути, директно се изключва. За жалост, но тъпо са го направили тъпаците. Трябва да си купа истинската версия, моля ти се. Само и само, за да мога да снимам през цялото време. По едно време, добре, ще си го бях. Кво? Отде да знам, ма не искам да знам. Плюс това. Ако $1 си ем. Ако $1... Не знам, евентуално. Но... Защо си харча парите, като мога да снимам на части? Защото аз познавам един, дето снима на час по 5 минути. Това съм... На час по 5 минути. Мисли, че е нормално. Не, това се нарича урос. Удос. Не, че 10 минути е много, но по-добре. Малко. Мами, как си украсива къщата, бе? Обе, ти са взели цели остров, идиотите, и сега никъде не може да се строи. Но му се не види. Аз в момента си строя. Я, чакай. Аз ще вляза вътре в сградата. Спа. Не ходи пиза в сградата. И ще видя за някакъв портал, дали може да отидем на някакъв друг остров, където друг остров, където да такова. О, мъгъва, то сервер е скапан. Нещудно, че няма толкова хора в него. Ова. Много малко хора има. То сервер не е хубав, между другото. Да? Защото само това малкото островче го има, да го строиме. Не, не съм то. Оф. Тук не става, никъде не става. Гадата потията. Не съм то остров, просто не сме го експлорнали. Аз си правя резиденция. Резиденция ли? А какво се пише след като направиш резиденцията? Имената на те, които искат да влезат вътре. Като например мен е Ноу Джокс и тебе Дарган. Ако искаш, аз ще я привет, но няма проблеми. Ма не е така, трябва да напишеш такова арес и още нещо. Добре. В този цуп беше прав. Наистина може само по 10 минути. Но тъпо. Тъпо. Идем се намера малко. За малко. Я, ще се кача. Аз се кача. Знаеш къде отивам да строя? Къде? На покрива на сградата. Та голямата. На спауна. Сигурно ще ме банат за това. Нищо както и да е. Два не е. Знаеш, първата нощ не се прави. Какво? Нали знаеш, че първата нощ не се прави такова? Какво? Аз си правя някаква дупка. Добре. Щом казваш, и без това тук не може нищо да се прави, не може да се чупи. Разбира се, защото е резиденция. Дали ще оцеля, дали ще оцеля. Скок! Не ходи близо до нея, ти си в нея. Кво? Не трябва да си близко до тази сграда. Добре, бе, добре. Ама, what the f... добре. Разбрах. Я, има ли лап? Абе, ти къде си, бе? Чакаш се да тъпа. Дърган. Телепортни се, аз крих Warp Survival. Warp Survival ли? Ома... Ото... Къде си? Това пустинята ли? Откъде го намери? В
просто написах Warp Survival. Има и Warp Skywalk. О, аз съм Warp Survival, но ме интересува, ще седа тук, ще си построя къща и нещо такова ще правя. Аз си мислех, че е само там. Че е само това малко островче, а то било, глей, цял свободен свят. Баба, намали малко, моля те. Йо! Ку! Желя! Моя таймън, прин открият таймън. Options... Я не знам как някой е грифа у нас там къща. О, аз се махам от там. Тук не е PvP, нали? Надявам се. Не е PvP, бе. Я ще напиша PvP. Ох, шит. По-добре. Не се надана е PvP. Аз ще взема както си. Както си, здравейте. Попрете, къде си? Къде си дърво? Ето, тук! О, не! Радост! Дърпинг, да. Взимет файл. Какво? А, любими ми бай. О, гърло. Една ли са минали 10 минути? Какво? Минаха ли 10 минути? Не, още 4 минути и ще снимам още 3. Още... Искаш ли... Какво? Ооо! Мерси. Ока. Yes! О, вече ми даваха... О, човек, дадоха ми Enchantment и Golden Apples. Един стак стейк. Всичко е сготвено. Адски яко е. О, the best! Аз ще плюскам. Плюс, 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 плюс. Плюс, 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 плюс. Какво, тази ли ти дай, ман? Хм. Всички се скачат и в YouTube. YouTube. Надявам се някой да ме гледа. Това ще е хубаво. Да имам субскрайбъри. Един ден да стана като Skydos, Tobuscus, PewDiePie, Smosh и така нататък. Нека си застане YouTube. О, ме бе. Да бе, ти къде си бе? В кой баян си? Вчера истински сървайвал. Не искам храна. В кой баян? Баян. Зимния. Зимния? Да, в момента игра истински сървайвал. Добре, ето, изфърлих граната. Всъщност, не съм. Ще запаза, но ще заключа в един час и никой няма да я пипа. И така, става ли? Ако пази, аз в момента си имам храна. А кой къде си задръж? Ти къде си? Аз да дъра при тебе, да построим къща вече. Събирам дърво. А, сега ще се телепортам преди. Всъщност, аз почвам къща. Чакай, видях те. Чакай. Да, знам къде я строя. Ти ако искаш едва, ако искаш не да и. Е, аз няма съм си имам пан. Кво? Няма? Да. Що? Това, ето никой не иска живе, взимам байл. За мене. Но добре, аре. Някакъв друг баян ще намерим. Димио, баян, хай малко да се да се набират. Не удобане. Какво значи в зимния и той пустинния баян най-малко да се намират? В пустинния аз съм намирал специално много диаманти. Ама наистина много. Аз почвам да строя къща. Е тука. Тука, тука, тука. Чиба кокошка, чиба са ще умреш начи. О, вещерска къща! Я? Човек... Чай, сега ще видя дали има нещо вътре. Я ще видя вещерска къща. Тъпа... Давай, ето, това е вещерска къща. Взимам това. Гейми. И... Пази се, пази! Не! Това е PvP? Не може да бъде. Ого, аз имам меч! Ти имаш меч.
О, аз имам на поляната.